Монов организираха бдение на мястото, където той беше наръган с нож от австралийски гражданин. На дежурните полицаи от Трето районно управление ще бъдат наложени дисциплинарни наказания за това, че повече от 12 часа не са съобщили за трагедията на семейството на убитото момче. На мястото на трагедията се събраха не само приятели на Андрей Монов, но и близки на семейството на младежи. Всички заобикаляха все още непочистената кървава следа от убийството и предпочетоха да замълчат. Дойде и полицейска кола. Задържаният за убийството на Андрей, 21-годишен австралиец Джон Пол Фриман, не е бил пиян и дрогиран, е показала медицинската експертиза. Според обясненията му, той не съжалявал за случая и не се чувствал виновен. От събраните доказателства става ясно, че Фриман има служебна книжка за обучение в английска военна школа. Той е влязъл в страната ни на 21 декември сам. Обяснил е, че има адресна регистрация, цитирам, в Борисовата градина. От полицията проверяват и друга регистрация, но в Самоковско село, където живее приятел на Фриман. Той е разказал още, че преди убийството е бил в ресторант, изпил една-две бири и като излязъл оттам наблюдавал известно време групата на младежите от съседния тротуар. В папките по делото е записано, че Фриман заобиколил младежите, доближил се до тях от към църквата Света Неделя и извършил нападението в гръб. От обвинението допълниха, че камерите на кръстовището са иззети и оттам най-добре ще се види последователността на действията на Фриман. Според резултатите от вътрешната проверка на МВР, дисциплинарни наказания очакват дежурните полицаи в Трето районно, които не са съобщили на семейството на Андрей Монов за трагедията със сина им повече от 12 часа. За BTV новините, Канна Рачева.